Колеги, започваме с усмивка. Алекс ни каза, че в момента може би сбъдва мечтата си. Въпреки изхода от двубоя, определено той е човек, който е извлякал изключителни позитиви от София Open 2019. Нека му дадем думата след този изключителен тежък двубой срещу човек, когато той вече нарече свой идол и човек, от когото се е вдъхновявал като мен. Алекс. Не беше много тежък матчът. Взех 3 гейма, които мисля, че ми бяха достатъчни. Нещо много ми дойде напрежението накрая. Не съм спал последните няколко дена и просто сега в момента усещам умората, като се отпуснах, че всичко е минало и се надявам да го използвам това само като трамплин в бъдеще и да стане нещо. Колеги, вашите въпроси. Дефинирай нещо ти онзи ден, още на който си каза, надявам се от мен да стане нещо. Еми да, защото, както вече казах, миналата година по това време ми беше много трудно. Мислех и да приключвам да играя. Обаче успях по някакъв начин да се събера, да продължа да тренирам и сега разбирам, че си заслужава. Но понеже дядо ми е бил тенисист, баща ми е бил тенисист, искам и аз като тях да направя нещо значимо. Но в тях няма и мотивация да продължиш? Да, първият тенис матч, който съм гледал, е бил на баща ми за Купа Дейвис, когато е участвал. И затова играя и за България. Роден съм в Штатите, но понеже те си играли за България, тук ми харесва, тук съм израснал и затова и аз. Боби. Алекс, след две кратки мет, една половина лъжичка катран, изобщо не прави сериозно. Не, ти най-добре го знаеш, освен това загуби не от някой друг, от твоя идол Бърдаско. Кажи, какви турнири следващи си поставил за цел и някакво е вече влезе и в ATP класацията, горе-долу към кое място си се прицелил. А иначе си борбен, вече си умен като баща си, остава още малко да бъдеш борбен като дядо си. Надявам се. Също съм гледал тест. Преди да участвам тук, имах планове да отида в Хърватска да играя фьючерси. Обаче не очаквах, че ще спечеля няколко мача и ще вляза в ранглистата вече и на ATP. Така че сега малко се променят нещата. Ще се опитам да изиграя някой чаленджер, ако успея да вляза. И до края на годината мисля, че първите 400 ще бъде добре. Сега съм около 480. Поставям си такива малки постижими цели, за да не бъда разочарован, ако не стане края на годината. Какво е да се изправиш с тенисистката Бърдаско и изобщо като тенисист, който е бил в топ 10 различни? Страхотно е, с нощи до 4:30 сутринта му гледах мачове. Опитах се по някакъв начин да си изградя тактика, стратегия, нещо, обаче, както видяхте, не стана. Страхотно е просто е така да загреем заедно, да ни хвърлят чоп заедно. Просто тези неща не се купуват нито с пари, нито с нищо и просто е незабравимо. Все пак мислиш ли, че уважението към него в този матч, който имаш ти към него, се оказа влияние? Оказа се, да. Треперех на абсолютно всеки един сервис. Даже си изненадах, че сравнително малко двойни грешки направих днес в сравнение с предишните матчове. Така че оказва голямо влияние. И сега разбирам какво име на другите тенисисти, когато се справят с някой, който има победи над Надал, над Джокович. Респекта е голямо нещо. Да, Родина. Очевидно емоциите ти идват наистина много, обаче е най-важният урок, който научи тук. Че човек трябва да се бори, защото по-миналата вечер можех да приключа турнира. Другия имаше 2 мачбола и някой път един матч, една точка може да ти промени всичко и просто най-ценният урок ми е да не спирам за нищо на света и да се боря до край. Изпроект. Аз спомена, че усвестите вече до сериозно няколкото матча, ти обаче не си приключил част на турнира. Утре ще може да се съберете за този матч. Да, когато излезеш на корта, не се чувстваш толкова уморен. С Алекс се разбираме добре, направихме няколко подготвителни турнири заедно, така че се надявам и той да играе добре и да спечелим. Имаме шанс. Срещу всеки. Всеки срещу всеки има шанс, така че защо не? Заповей. Чрез си подава, с малко на корта, помиш за него като играч,
Ние сме приятели с него. Като бяхме по-малки, сме играли турнири като Eddie Hair, Orange Bowl. И даже чаках да пристигне, за да играем заедно. Бяхме се уговорили. Така че невероятен прогрес да победи Федерер и то на Australian Open последните две години и той ги печели. Така че радвам се за него. И се радвам, че е тук, защото мисля, че миналата или май по-миналата година загуби в квалификациите, сега е втори поставен на турнира, така че това е уникално. Желавам ти година ти там. Надявам се. И по-до година, да, пак ще съм доволен. Каза ли ти нещо бърдаско накрая? Да, каза ми, че играе добре и ми пожелава всичко най-хубаво в кариерата ми, в бъдеще. Да, казах му, че за мен е чест да споделя корта с него. Това ли? И за нас е чест да имаме такива позитивни момчета, които играят за България. Благодарим ви. Мерси много. Браво, Алекс! Браво!